Честит 38 рожден ден, Боги! Ах, чакай. 28. 28. Честит 28 рожден ден, Боги! Ти не вярваш, но аз бях. Аз бях в 2027 година. Защото тези, които вярват, получават това, в което вярват, Боги. И виж, малко е късно. 3 часа и 8 минути. В момента все още се намирам в 2027 година. Имам цял списък, който ще ти прочета. Аз и Артър. Ние сме тук, за да обясним някои неща, които иначе няма как да ти кажа, когато се намирам през 2017 година. Слава Богу, успях да вляза вкъщи, въпреки 10 години разлика. Но нали знаеш, моят дом е от бъдещето, така че всичко е по-старому. Имам няколко минути да запиша това видео, защото моят бъдещ мъж ще дойде след малко и ще ме попита какво правя с тези очила, така че ще гледам да побързам. Ето, Артър е тук. Артър е все още жив. Не, шегувам се. Това е негов клонинг, разбира се. Почти същия, нали? Даже аз съм същата. Разбира се, знаеш, че съм по технологиите и аз намерих начин да изглеждам по същия начин. Почти, нали? Ето тук малко повече бръчици има, ако забелязваш, но като цяло не съм се променила много. Така че, нека все пак да ти пожелая здраве, мир и много вдъхновение, защото ти трябва да направиш едно нещо, което действително касае това бъдеще. Аз не случайно снимам в този момент. Но нека все пак да се видим очи в очи и да ти кажа за какво става въпрос. Става въпрос за твоята кариера, Боги, защото тя ще засегне и други хора. Ти избра едно място, което те направи известен. Ти отиде в Китай през 2022 година. И в твой клип присъстваше една извънземна чиния. Това беше причината твой клип да стане изключително известен. И за съжаление, тези пари, които ти спечели, ги профука, за да си създадеш клонинг. И понеже все още ти се налагаше да работиш, ти трябваше да накараш този клонинг. Ти искаше той да ти помага и той действително работеше на твоите проекти, когато ти нямаше време да завършваш тези песни. Ти беше доволен от резултата и аз много добре знам, че ти наистина положи усилия. Но за съжаление, този клонинг искаше славата не по-малко от теб и накрая придоби само за себе си. И те издаде. И тогава хората си помислиха, че всъщност той е направил всичко, а ти само си стояла си му давал заповеди. Така че всъщност тази грешка, която направи, за да получиш помощ от него, се оказа, че ти навреди, тъй като накрая той взе всичко. И по този начин ти остана да работиш твоята работа. Не мога да ти кажа къде. Само ще ти кажа, че все пак в един голям период ти излезе от България. И ето какво съм си записала, все пак да не забравя. Защо ти трябва да направиш твоето творчество и да нямаш клонинг? Значи това е първото нещо, че клонинга всъщност ти открадна голяма част от живота и творчеството. Но другата част, Артър, другата част се състои в това, че след тези имаше няколко атаки от извънземни, но всъщност съществуват 33 вида извънземни. Така че
Отношенията на човечеството с извънземните са доста по-сложни, отколкото повечето хора си мислят. Страхът се породи от това, че правителството криеше контактите на извънземните, а се появиха страшно много клипове в мрежата и дори в новините, но разбира се, всичко беше отречено. И хората изпитваха изключителен страх, защото знаеха, че нещо се случва. И тези 33 вида извънземни всъщност те имат най-различни цели. И хората станаха много сериозни и започнаха да се появяват конфликти. И в този момент хората започнаха да се нуждаят повече от всякога от изкуството, от това да видят една друга страна на нещата. И те търсиха една позитивна такава страна, подсъзнателно, защото изпитваха голям страх от тези извънземни. И тогава ти трябваше да се появиш и да създадеш мир между извънземните и хората. Да дадеш повече радост. Ти ще използваш Артър в своите клипове, за да можеш да дадеш тази радост на хората. И затова ти не трябва да бъдеш с този клонинг, защото той придава тъга в творчеството и напълно ще промени идеята на твоето творчество. Ти ще видиш, това няма да си ти. Не само, че няма да си ти, но няма да си ти. Така че това са няколкото неща. Ти трябва сам да продължиш и да намериш време да създадеш тези песни, които ще могат да повлияят за сътрудничеството и разбирателството на човечеството заедно с тези 33 вида извънземни, защото богите ще започнат да контактуват с теб. И ти ще можеш да ги покажеш в своите клипове. И да покажеш, че е възможно това разбирателство, че те могат да съществуват заедно, че те могат да ходят, да се радват заедно на живота. Нали така? Да слушат твоята музика. Това е моето послание, боги. Непременно забрави за парите, клонингите и се съсредоточи над създаването на новите песни. Защото те започват сега и ти ще го разбереш един ден. В момента Артър пее. Не знам дали се чувам. Малко го е срам. Така че, боги, има една песен, която ти ще трябва да създадеш в най-скоро време. Няма да ти кажа какво е името, защото ти трябва да го измислиш без да знаеш какво, иначе няма да се получи същото. Ти ще ми я дадеш за мастеринг и на основата на този хит вече ще бъдат и всички следващи. Това е моето послание. Ще погледна нещо друго дали има. Също така, първите 15 години от твоят успех ще бъдат в източната част от земята. А на мен ще бъде дадена западната част. После ще можем да разменим нещата и така ще можем да владеем целия свят чрез силата на изкуството. Но това, разбира се, зависи от нас и от извънземните. И от Артър. Приятно празнуване, боги, и не забравяй, бъдещето се определя от сегашния момент.